Роси! Роси! Ще ти оставя го да ходи къде си. Роси! Роси! Ей! Ела тук! Ела! Ей, готин! Готин пич! Мале, много хубав бе. Роси! Росло! Че се опава, вичкошко. Ей, Росло! Росло! Готин пич! Готин пич! Върти опашката. Много се радва, вичко. Ма по-братленци му е станало като котка. Вече към 15 кг. Доста е подсаднал, ма. Нищо. По-елегантен сега. Ептин маничак, бе. Ептин маничак, бе. Ей, маймун. Ей! Рош! Рош, хубав! Роши! Рошло! Виж как е тяга. Ей, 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 ей. Роши!